Добър вечер, драги, мили мои съселени от нашето село. От сутринта съм под размисъл и влиянието на този линк и тази беседа, която изслушах от така наречения Веселин Орешков, изпълнена с мъдрост и с такива разсъждения, които за мен са мехлем. Сутринта му намерих телефона на човека, той е от Троян и най-вероятно в най-близко време, при първа възможност, ще пълна маратонките и ще отида там, за да се докосна до него, да му се поклоня и може би да помедитираме заедно, защото по време на медитация най-вероятно ще стане някаква обмяна на информация между мен и между него на някакво ниво. Нямам представа на какво. Живеем в един абсурден свят и при ние абсурдни условия, в които нещата са толкова абсурдни, че би трябвало поне да забележиме това. Думата абсурд произлиза от думата аб, която е немска дума и която е заповед. Стани, напусни, изчезни. И тези абсурдни ситуации, в които живеем и за които говори така наречения Орешков, казвам така наречения, защото никой не се ражда с името си. Това име е сложено като клеймо върху нас, като надпис върху една бутилка, без да се отчита в бутилката какво има. А в бутилката сме затворени ние, а най-важното е, че ние не знаем кои сме. Защото ние в голямата си част сме плод на обществото и като плод на обществото, което е абсурдно, и ние сме абсурдни. Не може да не се замислим върху това. Всеки ден се стремя така да наблюдавам и да анализирам нещата и стигам до същите тези заключения, за които говори Орешков. И най-малкото заради това си заслужава да отида да му се поклоня или е така да се допра до него в знак на уважение, в знак на разбиране, в знак на... Не знам. Така ми дойде отвътре и ще го направя и ще ви разкажа после какви са резултатите. Ако може, макар че разбирате, ако вие се загледате, той не е автор на една беседа или на една книга. Човека се занимава с това много отколко преди аз да се допра до молефона и да почна да проповядвам някакви чужди истини или истината, която не винаги е постигната от мен и не винаги е завоювана от мен. Когато се допреш до някой така, дори без да се допреш, ето в случая, ако вие се загледате в неговите беседи или в неговите приказки, вие би трябвало нормално да се замислите за самите нас. Не за мене, не за комшията, за самите нас, да си направим така един автоанализ, да видим къде сме, да видим защо сме тук? Защото ето виждате, ние преди да си отговорим на въпроса какво правиме тук, ние трябва да си отговорим на въпроса защо сме тук. Има някаква причина да сме тук и така както ние отглеждаме пчелите, за да им вземем меда, както отглеждаме животните добитъка, за да им вземем ресурсите, живота, някой нас ни отглежда тук и ние трябва да знаем защо ни отглежда тук. Защо?
Ние не сме естествени същества. Ние сме изцяло изкуствени същества. Като почнете от очилата, минете през молефона, минете през начина на приказки, минете през храната, с която се ползваме. Ние не се храниме с естествена сурова храна. Дори житото не е естествено. Ще ви кажа защо. Давам ви доказателство. Никъде, ако не прибереш житото, не го изсушиш, не го съхраниш и не го посееш, няма да има жито. Житото е изключително изкуствена суровина, която обаче, за разлика от другите изкуствени суровини, е много полезна и, както казва един мъдрец, житото е символа на нашия живот. Какво символизира житото? Как? Това означава, че ние го отглеждаме, за да го смелем, за да го превърнем в хляб, да го изядем и най-накрая да напълним с него туалетната. Това е емблемата на житото. Думата жито и думата жит имат общ корен. Думата жит на стар език означава евреин. Оттам произлиза княз Жидовски, т.е. един от символите на дявола. Княз Жидовски. Това е библейска дума. Оттам произлиза думата жидкост, т.е. течност, т.е. нещо, което няма форма, постоянна форма. То е флуид. Оттам произлиза думата жизн, живот. Разбира се, мога да разсъждавам върху тези неща, с които се сблъскам и които носят абсурда. Когато ви казвам, че ние не сме естествени същества, а че сме изкуствени същества, това означава, че ние не можем да умрем, защото може само едно естествено нещо да умре. А това, което е изкуствено, може да се повреди, може да се увреди. Може да отиде в моргата. Ето виждате, вече дори не може да умре спокойно. Дебнат те или предизвикват смъртта ти, за да ти чопнат органи. Това бели дробове, това сърце, това черни дробове, това... Не можеш да умреш спокойно, защото те дебнат враговете, ако може да се докопат до някой твой орган. Смятате, че това е естествено? Не, не е естествено. Ще продължа още нататък да ви карам да се замислите, защото ние играем на една сцена и тази сцена преди това е заредена с най-различни атрибути и с най-различни... Знаете ли какво атрибут? Питах много хора едно време, така както ги питам, какво е хипотенуза, и те, горките ние, великите същества, дето се разпореждаме с живота на кучета, на котки, на свине, на това, никой не знае какво е хипотенуза. А атрибут, знаете ли какво е? Ма и аз си направете едно обучение да видите думата атрибут. Какво означава? Една от смисълите на думата атрибут, това е в цирка и в театъра всички тези неща, които се поставят на сцената и които в последствие се прибират, се наричат атрибути. Думата атрибут произлиза от всичката ат, което на санскритски означава душа. На старобългарски ат означава много добър кон, транспортно средство. Оттам придумата атаман, брат, кратер, врат, обратен, атман, катма, ратай, рат, война, пратеник, ратовник. Виждате, понеже ние сме толкова интелигентни, изкуствени същества и не си задаваме никакви въпроси, включително за произхода на езика, с който ние общуваме, който е също изкуствен език и който в природата не съществува. Логично е
да се замислиме, след като ние, такива като нас в природата, не съществуваме. Да си зададем въпроса, защо сме тук, на тая сцена. Какво правим тук ние на тая сцена? Защото цялата тази природа, която ние наричаме естествена, се оказва преди това режисирана. Тя е създадена. Няма да отварям в момента Библията и да правя препратки към Библията, нали? И да обяснявам, че всъщност тук на Земята е един полигон, тук на Земята е една база, в която върви един експеримент, в центъра на който не сме ние като общност, а сме ние като всеки един от нас. Разбира се, забързани в ежедневието да печелим пари, да обслужваме, да проституираме със себе си. Разликата между една проститутка и една курва е в това, че едната прави секс е така за удоволствие, а другата го прави за пари. Тоест тя не може да избира партньорите си. В този смисъл, всеки един, който започне работа при нас, и аз му казвам, внимавай с кого правиш секс, защото не със всеки може да правиш секс, не със всеки може да работиш. Не със всеки може да се чувстваш добре, поне трябва да има някакви качества, този с който си губиш времето, този с който работиш. Всеки един, особено жените ме разбират и се усмихват, когато им казвам, че работата е вид секс и не можеш да правиш секс с всеки един срещнат. Трябва да си подбираме партньорите. И това и правя. Много внимателно подбирам партньорите си. Разбира се, постоянно бъркам, защото няма начин да не бъркаш. Ние всички сме объркани. Защото когато обучавам един човек, когато образувам един човек, когато образувам едно същество, човека не мога да го образувам, защото ние сме далече от човека. И се опитвам да му внуша уважение и към работата, и към себе си, и към него самия, и към вас. Това ви казва господин Орешков в момента, в който попадна при него, най-вероятно ще го снимам и вие ще бъдете свидетел на този разговор мой с него. Изключително същество. За съжаление, такива като него са много малко и гласа им не се чува. Виждате по телевизията какво става, отвсякъде ни облъчват с реклами, с послания, с внушения. И ние живеем между рекламите. Живеем между внушенията. Ако въобще живеем. Защото жива ли една кола, която днеска може да отидеш и дадеш на скраб след катастрофа? Не, не е жива. А този, който кара колата, може ли жив да кара кола, която е мъртва? Може ли жив да ходи по улици кръстени на мъртъвци? Може ли жив да носи име на умрял? Ето, например, думата Любомир съдържа в себе си, първо, тя е име на умрял, това не е моето име. Аз не съм изпаднал от робата на майка си с име. Това име са ми го натресли и не са ме питали дали искам да го имам. Думата мир, оттам прави думата умирам. Думата ров, това означава дупка, гроб, ров, в който ще ни заровят. В който ще ни заровят след като ни отровят. Въпрос на
малко интелигентно се да се замислиме върху тези неща, за които говори това същество Орешков, което силно ме впечатли. И аз не мога да кажа нищо ехидно за него. Не мога да намеря нещо, с което да не съм съгласен. Най-вероятно, когато ние се видиме, няма защо да говорим. Просто ще помедитираме заедно, или поне аз така си представям нашата среща, половинен час, колкото ни е приятно, и всеки след това по пътя си. Той няма какво да ми каже, аз няма какво да му кажем, следователно, защо да говорим? Единственото, което мога да направя, е да му се поклоня. Вие смятате, че едно такова същество не заслужава поклон. Най-малкото за това, което аз прочетах или чух, той заслужава поклон. Ето ви една жива икона, не като те умрели икони в църквата, на които се кланят хората. Аз съм застанал и ги гледам и как се кланят и как целуват иконата. Че те иконата мъртва бе. Ей, мъртвец! Когато Исус е казал, и аз ви нося вечния живот, кому е нужен вечния живот, ако не на вечно умрели? Ей, живи ли сте? Живи ли сме? Когато един ученик отива при Исус и му казва, учителю, аз трябва да отида да погреба баща си, и той му казва, остави мъртъвците да погребат своите мъртви. Погледнете ги по гробища. Погледнете ги по църкви. Начало с поповете. На поклонение. На кого се покланяте? Него го няма вече там. Кому се покланяте? Че той го няма вече. Покланяте се на тялото му, на старите му дрехи. Много Стефан Данелов ми беше, не мога да кажа, че ми е бил слабост. Нали, самия факт, че той представляваше една партия, която общо взето е участвала така в не само в унищожаването на селското стопанство, но и на мене самия. Аз специално не храна някаква неприязан, но никога не бих застанал в редиците повече на тази партия или на която и да е партия. Защото няма значение в редица на коя партия ще застанеш. Няма значение за коя партия ще гласуваш. Това са някакви интереси и нечи интереси, които не са твоите и които са анти. Какво искат хората? Искат да ядат, искат да пият, искат да го правят на аванта. Не става така. Искат да живеят в рая без да си. Не става така. Искат да произвеждат боклуци и да живеят добре. Не става така. Искат да се хранят. Погледнете ги. Търбуси. Погледнете се. Какво смятате, че става с вашето тяло, когато се храните с трупови смърш? Днеска, сутринта, се замислих дали при някакви условия бих се нахранил повече с трупно месо. И си отговорих, че дори да ме сложат на клада или да ме разпънат, не, сега не мога да твърдя това, нали? Защото никой не знае как ще постъпи в следващия момент, но отвратително. Вчера хванах един пенсионер, той е инвалид и му казвам, ела тук, арестувам те, и го заведах в Лидъл и му казвам, купи каквото искаш. Нали, това е
едно много свестно същество, комшия мой, на мене ми дойде отвътре. Човека живее при големи ограничения, а гледа да не топли много вода, гледа да се топли с дърва, гледа да по най-ефтиния, а иначе интелигентно същество. И аз му викам, ела тук, арестувам те, подстрои, качвай се на колата, той разбира се, веднага се зарадва. Отидахме и напазарувахме заедно в... И той си взе мръвки, аз по никакъв начин не възразих. Нали, в крайна сметка аз не съм поставил условие какво да... Но той е с тежка операция и той е с инвалидност. Взе си мръвки. Жив и здрав да е. Нали, казвам ви го само, че всъщност ние с зъбите си копаеме собствените си гроб. И водени от най-ниски страсти се обричаме на и не само нас. Обричаме и децата си, обричаме и внуците си. Не мога да спра дори моите, а и не искам. Нямам правото. Техният живот е техен живот. Кой съм аз да се бъркам в живота на другите и да седна да ги спирам или да им преча? Не, това е абсурдно. Както абсурден е нашия начин на живот. Сутринта бях на едно дело в съда. Дойдоха от НАП и дали пари на една от нашите колежки, която не е касиер. И това става в обедната почивка. Тя им върши услуга, дори не е иззела парите. В следващия момент влизат вътре и правят констативен протокол за това, че тя е извършила продажба, която тя не е извършила. И това става в един от складовете на фирмата. Пълна провокация. И днеска на делото отидах аз и участвам и викам, ей, вие ми прави так на мене. Аз присъствах ли на ситуацията? Не, не присъстваше. В качеството на какъв ми прави так на мен или на фирмата? Какво може да извърши една фирма? Че една фирма не е нищо друго, освен едно юридическо лице, то не може да извърши нищо. Винаги едно дело има извършител. Плюс това, няма да влизам в подробности. Искам да ви кажа, че живеем между гнусни същества и те не са някои други. Те сме ние. Не казвам те сте вие, а те сме ние. Защото всъщност ние правим това. Съдята, понеже този го малко го попритиснах така пред съдята и съдята почна да ми прави забележка, че съм бил едва ли не съм осъждал. Викам, как ще го осъждам? Той ме осъжда нас. Той е човека, който ни създава. Вие представяте ли си? Един от шофьорите на фирмата прави катастрофи и не правят так на шофьора на фирмата, а да дойдат да правят так на нас. Някой от служителите ни на фирмата прави престъпление или нарушение, обаче те не му правят так на него, те идват да правят так на фирмата. Точно ето този, това безобразие се толерира. Не се оплаквам. Дори не го коментирам, защото честният мошеник ще се оправи винаги. По един и по друг начин. Той е доказвал това нещо, че винаги се оправи. Но тебе самото общество, самата ситуация те вкарва в такива абсурдни преживявания. Вие нямате представа, е така един поглед да хвърлите върху условията, при които живеем. В условията, при които сме отраснали. Говорят за детската агресия, агресия. Откъде идва тя, бе? Питам ви, ако двамата родители са простаци, а обикновено простаците се събират с простаци, умните се събират с по-умни или по-добрите с по-добри, откъде ще дойде агресията? Веднага ще ви кажа. Генетично е така. Да не ви говоря и за храната, защото не може да се дадат трупове и хормонално да не се заразява едно тяло. Казвам ви го в
в качеството на потърпев, защото аз продължение на много години съм ял месо и не съм сядал на масата, ако няма месо. Пушил съм цигари до 2-3 години цигари на ден съм стигал. Стигал съм до 1 литър концентрат. Нали, не е било система, нали, не съм бил алкохолик, но пътя ми беше натам. Вижте ме сега колко съм хриси, мой! О, и колко съм ехиден, даже малко кисел и вкиснат. Запознах ви с едно същество, може би днеска пак ще пейсна още някоя негова беседа, макар че може да ги намерите тях във Фейсбук. Споделям ви едно уважение на едно същество, което не е великият учител, или не е великият Ошо, или не е великият Лао Цзъ, не е великият Буда, но реално той е някъде между нас, което за мене беше като един мехлем. Едно удоволствие да разбера, че някъде между нас има и такива хора, на които може и сега да се поклониш преди да са умрели. Окончателно. Драги мои, мили съселени от нашето село, моли сме толкова глупави. Моли да сме толкова тъпи. Ето, вижте във Франция какво става. Хора, които живеят много по-добре от нас, стачкуват. Защо? Защото са нещастници. Само, че щастието и нещастието нямат нищо общо с парите. И ако честният мошеник е малко по-малко нещастен от вас, той не твърди, че е щастлив, защото няма да обяснява думата щастие какво представлява. Нали? Но то е защото честният мошеник медитира. Замисля се дълбоко върху природата и върху себе си. Думата природа произвежда думата род. Оттам произвежда думата порода и урод. Урод. Такива същества като нас в природата няма. Поне в тая природа, която ние познаваме и мислиме, че е природа. Защото природата е много по-широко понятие от това, което виждаме и това, което приемаме за природа. Значи, ако се позагледате малко оттатъка природата, тази, която ние познаваме, ще стигнете до космоса, оттам нататък ще стигнете и оттатък космоса. Никой не знае думата природа и поради нашето ограничено развитие и разбиране на думата природа, ние свързваме с род и природа. Обаче в същност ние нямаме нищо общо с природата. Ние сме разсипници на тази природа. Ние сме врагове на тази природа. Единственото нещо, което може да правиме ние с тази природа е да като скакалци и като бълхи и въшки да унищожаваме. Как можеш да унищожаваш една природа или клона, върху който седиш и да си щастлив? Това е абсурдно. Това е невъзможно. Точно така, ние, нашата банда, нашата фирма, надявам се в Костинброд да направи нещо, което да е. Надявам се, защото друго не ми остава. Нещо зелено, нещо хубаво, нещо. Вероятно, търся някой млад архитект и ще намеря един млад архитект, който ще го заведа там да вдъхне малко въздуха на Костинброд, да му дойдат идеи, надявам се някакви идеи свише и да направим нещо, което не го правиме за пари, разбирате ли? Аз пак да ви кажа разликата между мен и между вас, а че аз не работя за пари. Вчера прекъснах 3-дневно постене без храна,
на банкета, не съм хапнал нито една хапка, не съм изпил нито една глътка алкохол или нещо, пих само една водичка. Поне това трябва да знаете, че когато правя нещо, аз го правя, защото ми харесва, защото го обичам, защото уважавам нещо. Тоест, малко съм... Парите отдавна са имали власт над мене или са имали някакво значение за мене. Днеска те са някакво средство, необходимо на хората, които са около мене. И се опитвам да отида отвъд парите. Разбира се, сам нищо няма да мога да направя. Изключване. Дори човек, дори в туалетната не може да е сам. Не може да си направи сам туалетната хартия. Не може да си пусне да си кара водата до туалетната. Не може нищо. Не може нищо сам. Много благодаря на така наречения Орешков. Имам чувство, че го познавам. Когато отида и го видя, вижте на къде гледа. И той през очила. И той е дъртофел като мене. Не знам на колко години. Но всеки случай, знаете, че това е едно същество, на което си заслужава да отидеш, просто да се докоснеш до него с надеждата, че нещо ще премина от него към тебе. И да му се поклоним, или поне аз ще му се поклоня, защото това, което чух от него и това, което прочетах от него, то е изключително интересно, изключително приятно. Ако ние не оправиме собственото си мислене, ако ние не оправиме собствения си живот, нашия живот, личния, не го подредиме, какво очаквате? Виждате на колко хора жизнената линия спира? Няма я. Нямат деца, нямат поколение. Пендитата също нямат деца, няма поколение. Какво са за природата 20, 30, 50, 100 години? Нищо не са. Но за нас това е една пропусната възможност. Когато говоря тук, съм като едно пиле, което от кодяка или кокорига, и то не се вълнува от това дали някой го слуша и дали някой го разбира. Пилето пее заради самото себе си. И по същия начин и аз реално самия факт, че говоря пред свидетели, ме кара да се замислям върху това, което говоря, и да анализирам нещо, което не бих го направил, ако не се изтъпанча пред вас, да демонстрирам един начин на мислене, който не е мой. Виждате, мисленето е инструмент. Мисленето е един хубав и силен инструмент, и в зависимост от това кой как може да ползва инструмента, той има определени резултати от това. Затова пак да ви питам, ако вие по някой път се замислите и мислите, че имам пари, на-на-на, и нямам пари. Без пари съм се родил, без пари ще умра. Ако вие мислите, че аз консумирам повече от вас, друг път. Ако застанете до мен, няма да изкарате една седмица. Особено пък, ако попаднете в тая седмица, в която не имам нищо. Да не ви говоря за това, че дори за това той е маратон, който поддържам всеки ден по един-два пъти се появявам или демонстрирам един начин на мислене, който за много от вас би бил труден, ако не и невъзможен. А това всичко е енергия. Разбира се, на кой да се фука? На вас? Че кои сте вие? Кой съм аз да се фука? Ето, попитайте го, отидете го, попитайте него и го питайте, абе, ти що се фукаш? Да видите какво ще ви отговори.
Попитайте някой от тези или от тези. Това не са автори, които са писали книги, романи, за да ги чете някой. За тях върви хора, които са гладни, хора, които мислят, хора, които анализират. Ето, в случая. Моите уважения към това същество и в деня, в който аз го докосна, вие ще разберете това. И надявам се, ще разберете и други неща, които днес нито имам желанието, нито имам възможността да ви разказвам. Приятна вечер! Мислете за вас, мислете за децата си, мислете за внуците си, мислете за близките си. Повярвайте ми, че поне половин един час на деня се занимавам с това, не толкова да мисля за моите внуци, колкото да се развърдам с мисълта си, да мисля за моите колеги, да мисля за моите приятели или за моите врагове, които всъщност не са ми врагове. Те са хора, които по един и по друг начин са помогнали да изживеят тези моменти, които са отсветили така наречения живот или така наречената ми роля в тази живот, в този живот. В една сграда, кое е важното? Фундамента, покрива, вратата, прозореца. Една сграда е комплексна. В нея всичко това е важно. Какво ще прави сграда без покрив или сграда без фундамент? Или сграда без врати, или сграда без прозорци? Няма значение. Всеки от нас, ако го заслушате него, имаше едно изречение, че ние сме ни тухлички в мирозданието. Казвам ние, не става въпрос да вие пък ние, нали? Ние сме камъните, високите, големите порти. Пфф! Не. Радвам се, че отделявате малко време да се заслушате в това, което споделям с вас. Това е време, в което може да се найдете, може да се напиете, може да отидете до туалетната, може да прегърнете децата си, а вие го споделяте с мен. И това ми признавам лека.